с режисьора ми и с асистента ми от надпис Богдан Петкани седяхме един ден и размишлявахме как може да направим един театрален спектакъл, да го продуцираме, да го организираме, да го продадем. И така стигнахме до Бурката, Франция. Намерихме текст, събрахме творчески екип от добри известни актьори. Знаем всички Албена Михова, Сашо Дойнов, Александър Кадиев. Аз и Анелия Луцинова, тя от моя випуск, завършихме тази година с нея. Премиерите минаха с огромен успех. И не само за мен, за целият творчески екип. И така като гледам публиката, как реагираше още от самото начало, и в Кърджали, и в Варна, и в Русе, и в София особено, бях изумен. Благодарен съм на директора Димитър Игнатов, който ни съдейства с сцената в Кърджали. Така приеми много топло. Въобще и публиката в Кърджали е толкова топла, и хората. Отидохме 10 дена, репетирахме. Последни 10 репетиции се казва в театъра. И изкарахме там една чудесна премиера. Това ни провокира и ни даде стимул да направим второ, трето и четвърто представление, естествено, в отделните градове след това. Дай ни стимул да смятаме, че сме заслужили. Авантюра БГ и Булинфо се захванаха с проектирането на сайта ми, поддръжката. Много съм им благодарен. Между другото, скоро има парти на Авантюра БГ. Заповядайте. 22 януари, страшно много мацки. Проявата ще я води един много готин, известен актьор. Заповядайте. Я ще съм там най-вероятно.